Конституционният съд също над него няма никакъв контрол, няма орган, който да... Когато те безобразни са, нали разбираш полицай, че само гражданството остава? Примерно Конституционният съд върши безобразие. Няма друг орган, който да го санкционира. Народното събрание безобразни, че всичко зависи от тях. Неизбежно е. Така че ние разбираме вашата работа, вие разбирате нашата един вид обществена. Няма как. Защото ако гражданството не излиза, значи, че те са хептен безконтролни, както и по-голямата част от нашия народ вярва. Защото самия народ е отчаян и убеден, че те могат да се вършат всички безобразия и че никога нищо няма да се случи на тях. На тях никой не иска да ги бе срещу. На властта им ще винаги ще си обсебват там медиите, фирмите, партиите и така нататък и ще управляват. Ако може да предложа още един аргумент. Вие казвате, че има нужда от алтернатива. Ти ще кажа, че има нужда от нашето поколение. Дойде от нашето поколение, когато до 25 години 80% са безработни. Няма да коментираме се, че голяма част от тях не искат да работят, но има и много, които искат да работят, си има безработни. Поради проста причина, че фирмите се държат или от БСП, или от ГЕРБ. Обречат фирмите. И на нас най-елементарно не може да започнеш един елементарен бизнес, защото всеки казва фирма за 2 лева, така че има 210 лева регистрационни разходи, над 1500 лева осигуровки, длъжен да плаща всяка година и така нататък. Тоест само за съществуването на фирмата имаш 2500 лева годишно.